Най-добър мъжки моден бранд за 2021. Добър вечер. За мен е чест да връча престижната награда, номинация и награда за най-добър мъжки моден дизайнерен бранд. Печели компания, която е символ на добрия вкус, мъжка елегантност и качество. Честито на агресия! Добър вечер! Искам да благодаря от името на агресия. За нас е чест. Благодаря ви! Благодарим ти! Традиция за наградите на Cold Fashion Awards е модният бранд Агресия да печели в категорията за мъжки бранд. Предполагам, че сте очаквали, че и тази година ще отнесете статуетката. Да, Агресия винаги е свикнала и очаква да печели. Наскоро премина 30 годишнината на Агресия, вече сте в 31-та. Какво да очакваме за идната година изобщо в Made to Measure модата, в която вие наистина сте първенци? Както знаете, Агресия винаги поставя начало на модни тенденции, винаги е трендсетър, така да се каже тази хубава българска дума. Аз съм сигурен, че това ще продължи в следващите над 30 години, така че може да очаквате много нови неща от нашето семейство Агресия. Ще продължаваме да ви следим. Наистина сте първообраза на това как трябва да изглежда модерният мъж. Много се радваме на всички ваши колекции, които представяте, и ви пожелаваме много успехи от целия екип. Благодаря.